Здравейте! Днес ще ви покажа как аз правя олъв. Първо започваме с очертанията на главата, като използваме бял гел лак. Правим се очертанията и запълваме и гледаме да изравним максимално белия гел лак. Сега почваме с тялото. Първо си правим една по-малка топка, като отново правим очертанията и запълваме. Тя ще бъде леко настрани. Сега си правим и по-голямата топка, правим си очертанията и запълваме, след което ще си оформим хубаво на тялото. Ако има някъде, където не ви харесва, след като си го оформите, си го очертавате. Краченцата. Ето тук трябва да се дооформя. Минавам още веднъж. Запълвам хубаво. Изравнявам лака и пека в лампата за 60 секунди. Сега си вземам сив гел лак. Ако нямате сив гел лак, може да си смесите просто бяло и черно, за да ви се получи светло сиво. Слагаме го в страничните части на тялото и на главата. И почваме да издърпваме линийки. Тук с потупващи движения. Сега си издърпваме линийки, за да си почертаем тялото и след малко с топ лак ги изравняваме. Като разбира се гледаме от външната страна, където сме сложили първоначално линейките, да е най-наситен. Слагаме малко на крачетата и след това вече се изравнява с топа. Ето така. Сега почваме да си правим очертанията на лицето. Сега си правим усмивката на олъв. Ако нямате, аз лично ги правя с сиво, ако нямате сиво, може и с черна гел боичка, много внимателно да си ги направите. Слагаме си една тънка линийка под очите на олъв, където ще бъдат. Сега правим и линия между двете топки. И с топ лак си преливаме линийката. Отново подчертаваме от едната страна тялото на олъв с сиво и с топ лак отново се преливат, за да стане по-наситен. Сега с черна гел боичка си запълваме усмивката на олъв и си я оформяме хубаво.
Изпеках за 60 секунди. Сега си правим копченцата. Преди да изпека съм сложила една черна линийка, която е под усмивката. Следват ръчичките. В лампата за 30 секунди. Правим си лека светосянка отдолу под олъв. Следват очичките, като аз първо си ги позиционирах лекичко. Първо слагаме сиво, след това си ги оголемих с точкатор. След сивото слагаме бели точици и след белите черни. И толкова лесно стават очичките. Сега се правят веждите. Просто по две линийки издърпвате. Зъбите. Всичко това го фиксирам просто за 30 секунди, като накрая ще ги запечатам за 60. Но след това слагаме се една точица и издърпваме. Отново си правим очертания по тялото. Преливаме с топ лак. Правим с по една тънка линийка тук и тук. На копченцата по една бяла линийка да ги почертаем. И нашият олъв е готов. Запечатвам за 60 секунди. След това слагам топ лак. Запечатвам и него за 60 секунди и сме готови. Това е крайният резултат. За още клипчета можете да ме последвате в YouTube канала ми, като се абонирате за него.